Добре дошли в Brick Universe! Днес ще ви покажа ревю на LEGO City Set от 2017. Високоскоростно преследване, мисля, че се казваше този сет. Високоскоростно преследване. Не съм сигурен и както виждате, ще ви покажа първо човечетата. Тук се вижда новият костюм на самия Чейз Маккейн. Само да ме отново не ме фокусира камерата и извинете за това. Хайде, фокусирай! Аха, ето фокусира, както виждате, новия костюм на Чейз Маккейн е тук вече. Откаках сета 2017. И ето го и отзад. Така е костюмът. Тук виждаме полицайка, която управлява този самолет, който ще ви покажа след малко. Така, ето така изглежда отпред, така и отзад. Така. Май е пилотка. Пилот, не съм сигурен. Това е другият полицай. Така изглежда, който седи в... Ето тази кола. А това е крадецът. Така изглежда отпред, така и отзад. Той е в тази кола. Сега, първо ще ви покажа колите. Така, това първо е колата на ето този полицай. Както виждате, тя е супер яка. Направо супер яко са не направили. Тук се вижда даже и кормилото. Всъщност, тъй иначе има кормило. Тук има и за измерване колко скоро скарате, ако се вижда малко поне. Така, извините. И тук блъснах нещо, извинявам се. Всъщност съм го пуснал, но както и да е така, това е колата на крадецът. Точно така. Така. Както виждате, тук са и кюлчетата, и парите, $100 и кюлче. Две кюлчета всъщност е $200 общо. Не са по $100. Така. Както виждате, колата също е много яко направена. Супер яко измислена. Тук се вижда и отново за колко скоро скарате. И време е да покажа и хеликоптерът, който е на тази полицайка. Пилот. Както виждате, това е един много хубав самолет, който изглежда така. Виждате го тук. Супер як е. От тук може да се спуска. Както виждате. Надолу да фане нещо, например. И мисля това да е ревюто вече, защото не знам какво друго да ви покажа за този сет. Това е сетът. Дано ви е харесало и до следващия път. Аз бях Brick Universe. Чао!